Масови протести срещу президента на Венецуела Николас Мадуро ще се проведат днес в градове в цялата страна. Демонстрациите са пореден натиск срещу социалиста да се оттегли от властта, след като Съединените щати признаха Хуан Гуайдо за временен президент на страната. Агенция Reuters цитира свои източници, според които следващата седмица се очаква редица страни членки на Европейския съюз да последват примера на Вашингтон. Някои правителствени лидери от общността обаче ще реагират по-предпазливо според информацията и ще заемат умерена позиция. Зад Мадуро застанаха силни държави, като Русия, Китай и Турция. Протести в подкрепа на социалиста също ще бъдат проведени. Полицията вече е взела мерки, за да не се стигне до сблъсъци. Самият Мадуро ще оглави шествие в памет на 20-та годишнина от първото встъпване в длъжност на Уго Чавес през 1999 година. Мадуро пое властта с изграден вече имидж на наследник на Чавес, но далеч не се радва на такава любов и подкрепа от народа, както предшественикът си. Мадуро бе избран за първи път през 2013 година, веднага след смъртта на Чавес. За втори път той спечели президентските избори през 2018. Последният вод се възприема от широкото обществено мнение като силно манипулиран.